Ох, направо ми се обади комоциото. Заради действията си, с които постави под съмнение своята достоверност и компрометира сам себе си, което доведе и до отстраняването му от екипа на предаването, Митко Върбанов заслужи нашия златен скункс. Няма да ме удреш! Ай, престани, бе! Здрасти, Мите! Няма да те питам, сещаш ли се защо съм тук, понеже... Знам защо си тук. Съм сигурен, че се сещаш. Това ти кажа, а и за зрителите, вероятно, един от най-трудните ми златни скунксове, може би и най-трудния. Този златен скункс е за теб, за изопачаването на истината и манипулацията в момента, в който те будат извън склада. С този свой акт хвърли петно върху предаването Господари на ефира и труда на всички хора, които работят в него. Знаеш ли, Боби, темата с склада и с храните, които са с изтекал срок на годност и месеци след първия излъчен репортаж и разследването, което правихме, те стоят там, беше болна за мен. Болна за мен беше от миналия сезон, цяло лято. Мен ме болеше не само като репортер. Болеше ме и като човек, че тонове храни стоят там, склада продължава да работи. И има реална опасност тези храни да стигнат до магазините, до хората. Всички репортери в Господари на ефира сме били обект на агресия под някаква форма. Цялото време, обаче никога не сме изопачавали истината. През цялото време се опитвах да покажа това, което има вътре, това, което се случва. Изблъскаха ме до вратата. Тогава се случиха неща, които за съжаление бяха извън моя контрол. От много адреналин, от прекалено много желание да приключа този случай, от емоции, от всичко, което се случи вътре. Толкова предавания, новинарски емисии, вестници, сайтове се солидаризираха с теб, а цялата истина я знаеше само ти. Виждаш, това е злоупотреба с, как ти кажеш, с доверието на колегиалната общност. За съжаление, много бързо се разпространи информацията в невероятни размери, с много гръмки заглавия, която аз не можах да контролирам, и това смятам, че е основната ми вина в случая. Ти урони престижа на професията и урони престижа на каузата на Господари на ефира, което е... Знаеш какво е Господари на ефира за всички от нас и за теб от 2006-та ми, 12 години са. Не е имало умисъл в действията, които се случиха от моя страна след излизането от склада. Тук искам да се извиня на всички колеги, на теб, Боби, на оператора, на всички, които, на всички репортери, на целия екип на Господари на ефира, на продуцента, на всички зрители, които с действията ми създадоха представа, че аз искам да ги подведа. След така отрезвяването, след като беше минало време, трябваше да си дадеш сметка, тогава, трябваше да внесеш след това яснота как стоят нещата, за да излезеш достойно от ситуацията. Тогава, и нямаше да се случи. Загубих това. Контрол над чувствата си и над действията, които правех. Боби, защо трябваше да го направиш по този начин? Гарантирам ти, аз знаех, че там има камери. Виждах ги, че има охранителни камери. Ако смятах да играя някакъв сценарий, смяташе, че с 12 годишен опит в това предаване, аз щях да го правя пред тия камери. То така излезе. Така излезе ми. Още на следващия ден казах, че аз не съм пребит. Няма такова нещо. Вижте ме, добре съм. Бутаха ме и ме блъскаха. Цялото ми желание, Боби, беше този склад да не продава развалена срок. Виж сега как се измести фокус. Никой не никой не говори за това, че има храни с изтекал срок на годност, а говори за твоята симулация. За съжаление се възползваха хората от склада. Аз точно затова, Мите, ме е яд на тебе колко хуи репортажи си направил, на колко хора си помогнал. И виж защо трябваше, яд ме на тебе, човек. Смятам, че за толкова години сме направили много добри дела, аз също съм направил такива и искам просто зрителите да ме простят и всички хора да ми простят, че в тази ситуация аз не можах да овладея чувствата си и емоцията си. И приемам този златен скункс, който ще ми бъде обица на охото, че в работата си като репортер можеш да направиш хиляди добрини, но една твоя грешка, волна или неволна, може да доведе до това нещо. Но искам на финала, Боби, аз си го приемам с конкурса, искам да ми обещаеш нещо.
И ти като представител на репортерите, че ще довършите този случай до край. И няма да позволите този склад да продължи да продава на хората храни, които са с изтекал срок на годност. От името на целия репортажен екип на Господаря на ефира, имаш думата ми. Желая ти кураж, като този златен скунг ти напомня за това, което стана. И където и да се развиеш напред, да се умееш да изчистиш това петно. Понеже ти си направил много добри репортажи и си помогнал на много хора. Това не бива да се забравя заради това, което стана. С първия носител на златния скунг за този сезон, Митър Върбанов, за Господаря на ефира, това съм аз, Бой Ваклинов. Скъпи приятели, отговорността на репортерите и целият ни екип пред вас е огромна. Това ни задължава да бъдем безкомпромисни, когато става дума за нарушаване на основни принципи в журналистиката. Митко Върбанов незабавно си понесе последствията. Но покрай този скандал, много наши доброжелатели получиха силна душевна емоция. Направо разцъфнаха. Да са живи и здрави. И аз това казвам. Радваме се, че всички наши бивши и бъдещи герои са щастливи. Но да не се заблуждават, че грешката на Митко ги оневинява.